Здравейте, съученици! Днес ще си говорим за телата. Те имат обем, маса и форма. Има 3 вида тела. Течни, твърди и газообразни. Твърдите тела имат маса, собствен обем и собствена форма. Течните тела имат маса, обем и заемат формата на съда, в който са налети. Газообразните тела имат маса и заемат обема и формата на съда, в който се намират. От какво са изградени телата? От вещества. Например, глина, пясък, стъкло, дърво и стомана. Хлябът, например, е направен от брашно, вода, сол и бая. Веществата имат свойства, като цвят, вкус, мирис и твърдост. Най-разпространените вещества в природата са въздухът и водата. Всички знаем, че без въздух и вода животът на Земята е невъзможен. Растенията се нуждаят от вода и въздух. Човек може да издържи няколко дни без вода, но само няколко минути без въздух. Чистият въздух е прозрачен газ, без цвят, мирис и вкус. Усещаме въздуха, когато той се движи. Движението на въздуха се нарича вятър. Въздухът движи плътноходките, изпълва балоните и топките. Върти перките на вятърните мелници, задържа парашутите и хвърчилата в висините, огъва клоните на дърветата и също разпилява косите ни. Въздухът прониква навсякъде. Той заема място. Дори всяко място, което изглежда празно, в действителност е запълнено с въздух. Той е много по-лек от водата. Въздухът има маса. Въздухът поддържа горенето. Освен от въздух, човекът, растенията и животните се нуждаят от вода, за да живеят. Затова тя трябва да е чиста. Хората използват водата за пиене, за напояване, миене, готвене, къпане, в фабриките и заводите. Растенията набавят вода от почвата чрез корените си. Без вода растенията увяхват. После започват да изсъхват и най-накрая загиват. Животните си набавят вода чрез водопой и чрез храната. В моретата, океаните, реките и езерата живеят много видове животни. Извадени на сушата, те загиват. Водата е прозрачна течност, без цвят, без мирис, без вкус. Има маса, има постоянен обем, заема формата на съда, няма собствена форма, разтваря много вещества, не гори и не поддържа горенето. Необходима е за дишането. Водата се среща в природата в 3 агрегатни състояния – твърдо, течно и газообразно. Водата се изпарява, нагрява, охлажда, втечнява и замръзва. Това всъщност е кръговратът на водата.